Здравейте, мамо и падал ни, добре дошли в поредният в, така, епизод на въпроси в Гвиздоги 43 или на друг език Охайо Минасан. Да започнем с вашите въпроси, които са се натрупали под последния епизод. Bad Player BG ме пита Доги как може някой да стане известен. Два съвета. Първо, бъди себе си и второ, много, много труд. Сара Кериган ме пита, кой епизод на Star Wars ти харесва най-много? Епизод 6. Return of the Jedi. Лопър, кажи една игра, която си играе на лист. Морски шах, бесеница, точки, бикове и кравички. Стоян Пешков, Доги били път започна поредица на някоя хорор игра. Аз имам такава поредица на Dead Space. Кебепче, Доги, какво мислиш за растите? Ми, аз лично не бих си направил раста, но защото не ме кефат. Мартин Куков, Доги, какво мислиш за епилирането при мъжете и жените? Значи за жените е задължително. При мъжете е притеснително. Защото или е педераст, или е метросексуален. Което няма много голяма разлика между двете. Генчо Генов. Само фентези книги ли четеш? Ако да, не си ли се замисля, че в фентези книгите няма чак толкова реални неща от живота? Ами фентези, фантазия, измислица, там няма нищо реално. Няма си са какво реално в фентези ти искаш да намериш. Освен, примерно, зелена трева, синьо небе и такива разни неща. Джони Уокър ме пита, Дои, какво мислиш за кифленското поведение? Това е много често срещано така поведение между така сред българските момичета и смея да кажа доста момичета по цял свят. Това е една такава странна психическа фаза, през която малките момиченца минават. Някои не излизат до така 30 годишна възраст, която е много притеснително, но това е така, това е един, така, една фаза, много важна, през която трябва да минат повечето момиченца, докато не се осъзнаят и не разберат аджаба за какво и да реч в този живот и какво искат да правят. Нали? И колкото по-бързо минат през кифенската фаза, толкова по-добре за тях. The Upjack ме пита, кой спорт ти харесва най-много? Снукър. Въпросът вид, кой жанр игри те кефат най-много? Survival, action, доста. Но survival, horror и малко sci-fi и fantasy. Хероникс Вал ме пита, какво мислиш за игрите в Dota 2 и League of Legends? Не ме кефт. Ичо Христов. Доги, вярваш ли си? И ако не, защо? Не съм вярващ, аз съм атеист. Защо? Ще ти кажа защо. Защото първо, всички религии, които в момента има и които ще има, които е имало, произлизат от едно абсолютно архаично вярване на тогава доста не толкова развитите интелектуално човеци. Те са вярвали, че докато Слънцето продължава да изгрява, значи няма, значи всичко е наред. Де факто са вярвали за Слънцето. И във всяка една религия можеш да видиш числото 12. Сега ще дам, разбира се, пример. Денонощието се състои от 12 по 2, 24 часа. 12, нали, за нощта, нали, за тъмното, за студеното, мрака, злото и така нататък, и 12 за деня, за доброто, за светлината, топлината и така нататък. 12 месеца имаме, 12 апостола има Исус Христос и така нататък, мога да ги изреждам 15 000 неща за кабалистичния код на числото 12 и така нататък. Та не вярвам в нещо, което не мога да видя или да пипна. Исус Христос може и да е имал такава историческа личност, но да има такива сили, да
толкова много лъжи има и... Мистер Рил Микс, ако дойде края на света, как ще оцелееш? Ми... Моята теория е, че... ако ще има край на света, той ще бъде причинен от човечеството. Защото човечеството изобщо не хае за планетата си. Унищожаваме я с цел да живеем ние, да се разпространяваме териториално и популационно. Няма да коментирам факта, че България е застаряваща държава, но идеята, че ако се върнем назад преди 300 години, населението на Земята е било много по-малко. Имало е много по-малко градове, много по-малко пътища, много по-малко индустрия и така нататък. Колкото повече напредваме Земята, толкова повече ресурсите са на привършване, там горивата, ала-бала, сега свършат ли нефтените залежи и всякакъв вид гориво. Ще стане ужасяващ гмеш. Та идеята ми е, че моята теория е, ако ще има край на света, просто да измре човечеството, за да може Земята да се рестартира в един вид, да се върне към баланс. Защото в момента е много зле положението. Тодор Чакаров. Според теб, Venom 961 вживява ли се своите клипове? Не мога да ти кажа, защото не мога гледам клиповете. Антон Кадета. Ако имаш еднопосочен билет за Марс, би ли отишъл? Зависи. Ако на Марс има вече разработено място за живеене станция, ако ще да го наречеме, да има нещо, което да може да те поддържа жив, да има преработвателни станции за кислород, за вода, храна, бих отишъл, що па не. Принки Александър. Има ли ден, в който не си пил Кока-Кола? Разбира се. Аз не пия Кока-Кола всеки ден. Преди имаш един период, в който пиех, ама не, вече не. Пия си, разбира се, но не всеки ден. Така. Лео Меси. Обичаш ли Макдоналдс? Не. Пазиш си тетрадките и другите помагала от 9-ти клас. Помагала не съм имал. Учебниците съм ги продал всички си. Тетрадки... Ако се разрова из нас, може да намеря някоя друга тетрадка, ама аз... Не бях от тия хора, които се водеха много записки, а бях от тия хора, които... ходеха задължително на всеки час, на почти всички часове и слушаха. И... в час запомням, после не уча и пак изкарвам оценки. Сендекс 23.2. Англия, нали Британия или Америка. Нито една от двете държави не ми харесва грам. Ма грам. Валентин Желязков. Имаш по-добър слух или по-добро зрение? По-добър слух, защото съм късоглед. Значи ще е по-добър слух. Captain Frame GFX. Харесваш ли филма 300 и очакваш ли втората част? Ми филма 300 беше... пословичен екшен. Как да го кажа? Леонид беше епичен, нали? Ама като цяло филма не беше нищо особено. Просто поредната простащина, която ти загуби времето. Втората част гледах трейлера, просто... тоя филм няма да го гледам. Просто ще още по-зле. Антон Василев. На колко години си? На доста. Дани Витеков ме пита. Коя от следните държави би предпочел да отидеш? Англия или Америка, Китай или Япония, Италия или Испания? Америка, Япония, Италия. Или ако трябва да избирам по една от трите двойки. Саап, Фатала, дойги, на коя игра ти е най-приятно да играеш?
Доста са, примерно, Mass Effect, Minecraft, Knights of the Old Republic, World of Tanks, War Thunder. Доста са. Тодор Бой, ако за един ден можеш да правиш абсолютно каквото и да е, какво би направил? Какво бих направил? Бих мързелувал, що па не. Или ако има нещо интересно, нали, за момента, бих го направил. Бих отишъл на Луната. Що па не. Или в тази станцията, дете горе. Дет принципно се плащат там много пари, за да отидеш до там. Та да, това бяха вашите въпроси, мама ли парални. Ако имате още въпроси, ги оставете в коментарите под този клип. В YouTube, не във Facebook. Тада, благодаря ви за гледането и нека си добър за вас до следващия път, който ще бъде вторник, 25 юни.